Здравейте от мен, Георги, и добре дошли в моят канал Крайградска зона. Днес съм подготвил и направил няколко семена, които са за времето малко късно приготвени. И да, смисъл, защото преди 2-3 седмици започна да вали сняг и да става по-студено. Както ме виждат, все още съм с зимнояки, качулка. И да, защото температурите все още са ниски. И място, където ги приготвям нещата, се намира в коридор, гараж, нещо такова. Е обстановката, където се намирам. И следните неща, които съм направил, макар и късно, са следните. И следните неща, които съм направил като разсад сега, макар и късно, както казах, са лютите чушки. Първо да започнем с тях. Това е сорт Везенка. Везенката е като цяло сорт, който е подходящ за сушене и сушаване, и още от самото развитие на чушката тя почва да изсъхва. Има специални такива ивички по нея, така че може да я погледнете. Много подходящ сорт е за такава дейност и затова я дават да е люта и за изсушаване. Следващия сорт е български морков. Опитва се да го възродят с две фирми и като цяло доста е пратен на мекота, вкус, лютост и всичко точно. Български морков е доста добър избор за люта чушка. Пробвал съм го и преди това да го сея. Просто този пакет си го взех тая година. Другия лют пипер е български дух. Почнаха да го възпроизвеждат скоро тази фирма Hot Farm, лютата фирма. Искам тая година да го пробвам как ще бъде. Не е от преди години, така че не съм го пробвал. Като камбанки е малък, нещо такова беше. И другия е каен. Искам да се справя просто и малко повече сложих от него като разсад, като семена. Да справя хем лют пипер, хем като тако. Отделно да се направя отделно за вредител, като охлюбите. Пак лют пипер направях и да го ръся между, да кажем, домати или между корените краставици или нещо друго, което според вас ще ви помогне срещу някой вредител. Гъсеница ли, охлюв ли, гол като цял охлюв, който отива да напада листата и корените. И може да го градите с лютия пипер, каен, не е нещо използвано преди мисля, но да, пробвал съм го и става. Поне от страна на голите охлюве избягват някои насъждения, да кажа, които ги ядат не само домати, красавици и доста други растения, които сте сели, може да предпазите така. И да, само трябва да го порасти с кръгче или с линейка, може и мравките да не ходят по корените и така, да. Което засях е два вида пипер. Значи едното е софийска капия, червен пипер, доста издължение, голям е. Мисля, че ще е идеален за печене на чушкопек, както куртовската капия. Затова исках да сменя малко, да го погледна и това как ще се отрази тук на Шуменската област. Аз съм от Шумен. И другото е оранжево ухо. Не знам сега дали ще изглежда така, хем зелено, хем оранжево. Уж го водят оранжева пиперка. И да, поне пак продълговат и голям пипер. Пробвал съм някакви други сортове, които се водят ухо. Те, че да, добре са справили те, които са типично ухо пиперки. Тук, чрез бабите знам, че и на тях им допада. И това, което реших да засадя като домати, са тези два вида. Значи този е мармант и този е хасковски розов. За хасковския розов, което прочетах, е, че е доста месест и
голям, може би, или среден по големина и тежест, значи тежестта му е между 300 и 450 грама плод. Това го дава като информация. Иначе колов домат за външно отглеждане не намерих информация дали може да се отглежда в оранжерия. Сигурно ще може да, ама да. Дават го като колов домат. Принципно и навънка. Май ще вирее по-добре. Но ще пробвам вече дали ще вирее в оранжерия. Сложа някой друг корен навънка и в оранжерия. За този сорт Мармант, ето може да се види тук, че домата е на открито с месести плодове, дълбоко ребрени плодове. Мисля, че ще има така, няма да е гладък като този розовия, ребрен ще е, малко по-различен. Това ми допадна като домат. И ще сея на две места, тук къде съм се вкъщи и при моите родители, там те си имат вече повече домати, така че затова се спрях само на два сорта домати, да си имаме за мене. Нещо по-различно. Ето, че стигнахме и до края, до салатките, които съм си засял. Засях два вида, макар че не съм ги засял директно в почвата и да сложа нещо като найлон или покривало отгоре да ги пази малко от студа, и да има повече влага. Може да го направя това по-напреде, защото съм ги сложил в саксия. Ето как съм ги направил. Едната половина е Лоло Роса, другото е Марвей Д карт. И да, после като ги пребера в стаята, ще ги сложа с найлон. И да, значи тази е доста сполучила салатка, може да ви допадне. Тази я дават, че е пролетна, лятна, есенна, както може да видите тук в описанието. Така че са си може би през цялото време на годината. Тази я дават, че може да са се и зимата. Да кажем, то го даваше януари тук на пакетчето. И на това пакетче го има като цяло. Ето, че сеятбата може да се направи първи месец, втори и до септември месец чака. Така че явно е зимно устойчиво. Пробвал съм изкарвал доста, ама съм сял по пакетче и още едно, 3 някъде нещо такова, че да имам постоянно салатки. И то е различно, да не залагам само на един сорт. Макар че този сорт доста ми допадна. Другите две, които съм си взел, са като цяло, ето вижте, едната е как Runner Summer 2 се води като модел. Може да се засее чак 4 месец, 5 месец до 6 месец май. А тази другата салатка, която съм си взел, е атракция, може от 4 до 5 месец да се засее. Така че вече тези двете, тя ще ги засея, поне да използвам пакетчетата в земята, че случайно ако не се получи това в саксията, ще си ги засея така, иначе тя пакетчета в земята като се затопли повече. И тези двете пакетчета, може би малко по-напреде, като избият тя от земята, примерно, да ги засея и тя да ги пробвам. И това е от мен. Това е от мен. И вече тези сакси, където съм си ги засял с разсъд, ще ги сложа в стаята. Ето как съм си го направил. Тук съм сложил няколко семена. Тук в малки оранжерийки сложиха точно български дух и български морков. Ето, това е саксийка оранжерия се води с кокосови топчета, такива кръгчета. В средата на тези кръгчета има дупка за семето. И интересното беше, че в български дух и български морков вместо 10 семена имаше едно отгоре, което е оферта, един корен повече. Не е гаранция, че и 10 или 11 ще се получат на коренче за разсъд. Ама да, оферта е. Едно повече да имаш.
или да имате. Така че ето мини оранжерийка за тея като цяло. Два вида. Кайена го сложих тук. Тук са, в тези кръгли те са доматите. И отзади са везенката, която е подходяща за сушение. И да, двете чушки. Оранжево ухо и другата совийска капя. И това е от мен за днес. До следващия път.